Един ангел се преобрази в дете на улицата и прусеше под горещото слънце. Той мина покрай един ресторант, където богатите хора едяха с наведени глави и не му обърнаха внимание. Влезе в една църква, но ярващите се престуриха, че не го виждат. Накрая той стигна до едно питейно заведение. Един пиян човек извади последните си няколко монети и каза: вземи тези пари и си купи нещо за ядене. Ангелът го попита: минах през много църкви и богати квартали, но никой не пожела да ми помогне. Защо ти го направи? Пияният въздъхна и със сълзи каза: майка ми ме е учила още от дете на думите на Господа: блажени милостивите, защото те ще бъдат помилвани. Матей 5:7. Детето ми е тежко болно, а лекарите са безсилни. Влязох в кръчмата само за да забравя за малко болката в сърцето си. Ангелът се усмихна и каза: върви си у дома. Тази вечер ще станеш свидетел на чудо. Мъжът побърза да се прибере у дома. За негово удивление, детето му бе изцелено по чудесен начин. Ако ярваш, че е по-блажено да даваш, отколкото да получаваш, напиши амин и сподели това послание, за да бъдат и другите напомнени.